Най-лошите извинения защо закъсня за сватба. Извинявайте, 20 часа търся парко място. Извинявам се. Качето не ме пусна да тръгна на време, съжалявам. Извинявай, скъпи. Забравих си сватбената рокля при любовника. Извинявам се. Трябваше да извадят бъбрика, за да мога да платя тържеството и просто хирурга се забави. Ми так. Извинявай, че се забравих. Забравих, че сме приятели. Извинявайте, че закъснях. Моля гостите отляво с храна да си тръгнат. Сменихме в последния момент булката и нека се наложи малко. Да, влизайте новите, влизайте. Така де, забавих се малко, ама то защото си направя жилетката с динамита, за да мога, нали, да дойда. Извинявам се, че се забавих, но главен готвач съм, зарята съм, народните танци съм на сватбата, диджей съм, нямаше как всичко да организирам на време за това. За да е по-лесно. Аз тръгнах за сватбата, стигнах на погребението. Как така ти закъснява? Така, закъснява. Ама ние още сме били заедно. Ма как така сватбата е свършила? Аз имах нужда само от още 5 минути. Извинявайте, че забавих. Баба винаги е казвала, че жива умряла трябва да е на сватбата.